Тоалетна хартия на промоция. Кредитка. Мария, имате ли диария? Гледайте новото музикално шоу. Ей, че няма нищо интересно в тая телевизия. Георги! Ще спреш ли да чувъркаш това дистанционно през 5 секунди да ми сменяш каналите? Ей, ще развалиш телевизорът чисто нов е. После ти ще купуваш с твоите джобни. Ей, значи... Добре, мамо, стига. Искам да гледам нещо интересно. Страдате ли от запек? Не, Рич, не ме убивай, Рич! Съкъс. Ай, чокюза. Абе, Георги, престани да чувъркаш това дистанционно, бе, момченце. Ей, значи не мога да ти изгледам турския сериал заради тебе. Ко толкова търсиш? Голямо чувъркане, голям зор, голямо нещо. Човек и телевизия не може да гледа. Ей, значи дай ми това дистанционно тука. Когато сам започваш да си изкарваш заплатата и си купиш телевизор, тогава ще чувъркаш насам натам. Същия като баща си. Не, значи, гледай сега, не работи. Какво стана? Ей, значи развали го. Не е развалено, просто не натискаш правилното копче. Ела да го правиш сега. Дай.